Вече в минутите след 7 и 10 сутрешния блок на BTV продължава. Припомняме за възможността да бъдете с нас и в телевизионен формат, но и в радиоформат, ако сте на път е удобно. А сега една информация за пътуващите. Авариен ремонт на Дунав мост при Русе започва от днешния ден. Ще бъде полезно да знаем как се променя движението и има ли задръствания на граничния пункт. Включваме на живо Красимир Кънчев. Добро утро! Добро утро, здравейте от Дунав мост на Русе. Както виждате, тук вече ремонтът започна точно 70 години след като мостът е въведен в експлоатация. Това се е случило през юни месец 1954 година, а сега вече сериозният ремонт, който е дълго очакван, е в ход. Към тази сутрин нямаше задръстване на граничният пункт. Движението по моста, макар и в една лента, се осъществява нормално към момента. Има все пак трафик и на тежкотоварни, и на леки автомобили. Повече с подробности обаче сега за ремонта, как е организиран той и как ще бъде организиран и трафика, ще научим от нашия събеседник, на когото казвам добро утро, директорът на областно пътно управление в Русе, инженер Стаменов. Здравейте! Добро утро, Инженер Савов, в какво точно ще се изразява ремонтът на Дунав мост? Този ремонт, който правим в момента, се налага поради предстоящото стартиране на основния ремонт на моста. В момента подновяваме повърхностния слой на асфалтовата настилка, износоустойчивия пласт, с цел да осигурим добри експлоатационни качества на съоръжението в периода на основния ремонт, като тогава ще бъдат отваряни определени участъци, съответно другия участък, през който ще преминава двупосочно движението, както и в момента преминава в едната лента, ще бъде много натоварен, така че заради това правим тази подмяна на този пласт. Колко време ще отнемат ремонтните дейности? Тези, които правим в момента, в рамките на тази седмица ще ги приключим. А след това вече основните? Основният ремонт на моста е с срок на договора 730 календарни дни. Казах в началото, че юбиляр моста 70 години. Наложителен ли беше този ремонт? Крайно наложителен, тъй като съоръжението не е имало такъв основен ремонт до сега. Имало е преди повече от 20 години укрепване на фугите. 2011 година, ако не се лъжа, беше смяна на хидроизолацията и на основните пластове асфалт на моста. Но тук проблемите на съоръжението в момента е състоянието на бетоновите панели, които са под асфалта. И те реално носят натоварването на цялото движение по моста, а вече са доста амортизирани. След ремонта, каква ще бъде вече експлоатационният срок на моста? Може да се каже? Това никой не може да каже, но според мен поне още 70 години ще гарантираме нормалното работно състояние на съоръжението, тъй като предвиждаме саниране на металната част на моста, която няма проблеми всъщност, ние сме изследвали, но и това ще бъде направено. Благодаря ви. Благодаря ви за участието в предаването. Нека ремонтът да протече по план и очакваме вече да вършим моста в завършен ремонтиран вид. Ще го видим. Благодаря много на директорът на областно пътно управление. Както видяхте, ремонтната Дунав мост в Русе вече започна, а към момента няма проблеми с трафика. Благодаря ти, Краси. Една от важните транспортни връзки между България и Румъния, голяма част от търговския оборот и обмен на двете държави минава именно от тази точка, така че се надяваме максимално бързо да бъде завършен ремонтът и мостът да бъде в добро и изрядно състояние. А сега